Знаехте ли, че Netflix беше на ръба на фалита? До такава степен, че сами предлагат да си продадат на най-големия си конкурент. Но точно тогава те правят нещо, което промени историята. Чудиш се, какъв бил гениалният им ход ли? В края на 90-те Netflix се бори за оцеляване. Загубите им са твърде огромни, а конкурентите почти непобедими. Ситуацията изглежда безнадежда, но те тогава правят нещо революционно. По това време Netflix струва едва няколко милиона долара, а днес те с компания с над 32 милиарда годишни приходи и над 240 абонати по целия свят. В това видео ще научите как Netflix не само се спаси, а се превърне в глобален лидер. Преди да продължим, бързо да ви се представя, аз съм Костадин и се занимавам професионално с скриптрайтинг и създаване на съдържание за социалните мрежи. Моята мисия в YouTube е да анализирам различни стратегии на успешни компании и да ги превръщам в уроци, които всеки може да приложи. И днес ще направим именно това с историята на Netflix. Ще разберете как едно гениално решение не само спаси Netflix, но ги направи това, което са днес. Ако останете до края, ще научите 3 ключови урока от историята на Netflix, които може да приложите както в бизнеса си, така и в личния си живот. Netflix е основан през 1997 от ето тези двамата. Идеята възниква, когато един основател, Рид Хейстингс, закъснява да върне филм под наем и получава глоба от $40. Тогава той се задава въпроса: ами ако хората могат да наемат филми без да плащат за глоби и закъснение? И така Netflix започва като услуга за наемане на DVD по почтите. Потребителите избирали филми от сайта им, получавали ги в почтата и ги връщали също по този начин. Звучи удобно, нали? Ами всъщност таксите били объркващи за клиентите, а доставките били доста бавни. И резултатът от цялото това нещо, ами загуба на много пари, недоволни клиенти и опасност да затворят завинаги. Лидерът в индустрията на видео под наем Blockbuster на този етап имали физически магазини в цял САЩ. Netflix е толкова затънал, че сами предлагат да си продадат на Blockbuster за $50 милиона. Blockbuster обаче отказват с насмешка и това се оказва най-голямата грешка в историята им. Но ето тук идва и обратът. Вместо да се предадат, Netflix правят нещо, което никой не е опитвал преди. През 99-та те минават на абонаментен модел. Плащаш фиксирана такса и гледаш колкото искаш. Точно как да го познаваме днес. Този модел е изключително удобен, който привлича много нови клиенти. Само за няколко години те увеличават клиентската си база до над 600 000 абонати, което им носи $82 милиона. До тук добре, но предизвикателствата те първа започват. Въпреки успеха на абонаментния модел, Netflix взяха, че дивизите започват да стават типо малко популярни и дори да изчезват. За да оцелят, те трябваше да направят нещо още по-смело. През 2007 Netflix стартира стриминг услуга, т.е. потребителите вече могли да гледат филми и сериали директно онлайн. Това била доста рискована стъпка, защото интернетът все още не е кой знае колко бърз, а идеята е нова и неразбрана. Искат обаче и опроверган, защото Netflix инвестира сериозно в технологии, които подобряват преживяването на клиента, а днес те инвестират над $17 милиона годишно в съдържание. Та сега редно се запитаме, кои са най-важните уроци от тази история? Първо, поемайте смели рискове. Понякога в живота трябва да рискуваме, за да успеем. Точно както Netflix не се страхуваха да рискуват, дори когато всичко изглеждаше, че няма шанс за успех. Второ, бъдете гъвкави. Адаптацията е изключително важно умение, независимо за кой аспект от живота говорим. И Netflix го доказват. Те зарязват дивизията за разлика от Blockbuster, които не го правят и фалират през 2010-та. И трето, поставите винаги клиента на първо място. Или с други думи, ако имате бизнес, подобрете своя customer experience. Ако Netflix не бяха инвестирали толкова много пари в подобряването на услугата си, те нямаше да са компанията, която познаваме днес. Ако сте научили нещо ново от това, харесайте видеото, оставете коментар, така много помагате на алгоритъма и благодаря ви за гледането.